Светът от добрина е сътворен и ние сме пазителите земни. Вървим с теб към утрешния ден, народари с мечтата неизменна. Самотно е сърцето без мечта, мечтите си постигаме задружно. Заприказвайте се това, и разбирате ли, сега искам да ви представя първия, абсолютно първия човек, без който не може, без който ние нямаше въобще да съществуваме. Дами и господа, на вашето внимание! Дами и господа, той е болен, на вашето внимание! Айде, бричет! Сега направи ли тук? Ела. Ела сега, седи тук, седи, бе! Седни, бе! Какво е това? Какво е това? Какво е това? Това е първият човек, момичела. Това е най-важният човек. Без него нямаше да ни има въобще. Бойко? Бойко? Не, това не е Бойко. Виж сега. Това е Адам. Седи, чай ти оправи перче. Виж сега, той е мълчалив. Ще кажеш ли нещо? Що си мълчалив? Да кажи нещо. Ето, виждаш ли, той не може още да говори, разбираш, той е първия. Като не може да говори нещо трудно, ще може да направи? Виж какво да пита това хубавото момиче, като не можеш да говориш, можеш ли нещо да правиш? Може... Знаеш ли какво каза в момента? Обича ски. Ходи на излети. Обиколила е Пампорово, Боровец. Нещо да питаш друго? Чайте, ще питаме нещо. Разсейваш сам. Той нещо работи? Работиш ли нещо? Питат те, работиш ли нещо? Потиш? Така, разбрахме. Работи в един завод за бастуни. Значи той е отека в този завод. Лъска бастуна на финала. Оформиш го, така ли е? Да. Той нещо от компютъра разбира ли? Как Разбираш работи ли? този завод? Какво? Как работи този завод отека? От компютъра разбира ли? Ти разбираш ли от компютри? Разбира от компютри. Пуснал е в интернет обява. Адам търси Ева. Обаче е получил отговор, Адам търси Адам. И от тогава е много добър приятел. С кой си приятел ти от нашите певци? С кой? Азис! Азис, кой каза Азис? Той болен ли нещо? Не, бе, какво да е болен? Чекай. Сега ще обясня. Той ме обясни долу в ресторант. Значи баща му, родният ти баща, нали така? Той ли направи? Да. Значи баща му взел реброто и от него направил жена му. Хубава ли беше жена ти, бе? Значи много хубава била жена му. Къде е тогава тази жена? Къде е жена ти? Къде е жена ти, питаме? Съсредоточи се, бе! Избягала след някакъв смок. Ама смока ли я гони? Тя ли гони смока? Не мога да разбера. Адаме, моето момче, ти долу ми каза, че си гладен. Вземи, той проси, той има навик много проси. Вземи, Адаме, вземи. Хап. Какво? Малко се затруднява. Какво ще прави? Нека хапне. Не, чакай, в ресторант. Чакай, кажи му да кажи. Слушай, браче, какво правиш това сега? Това не бяха се разбрали с тази работа. Моля се, момичето там, моли да бъде. Ще кажи нещо,
Той каза, нещо какво каза? Той каза, че семето си е негово и може да го пръска където си иска. О, я, марш. Айде, че направим всичко по-по. Айде, маги сут. Адам, излизай, бе. Абе, моля се. И така, дами и господа, искам... Абе, излизай, ти казвам, бе. Излизай, бе, чиес. Къде е? Видяхте ли, бе? Дами и господа, аз съм абсолютно сигурен, че първият човек на земята е бил българин. Даже съм сигурен, че и баща му е българин. Бог е българин, дами и господа. Благодаря ви. Адам. Скъпи приятели, еволюцията на човечеството след Адам била дълъг и много сложен процес. И не всички оцелявали. Разкажи. Приятели, сега ще ви разкажа една история, която се е случила преди милион години. Представете си планетата Каманак, а до Каманака още Каманак. И в Каманака, дами и господа, хората живеели в пещери. И така нашата история, която започнала преди милион години. Преди милион години, там в каменния век, си живеел първобитния човек. Сега е тата, тамката! Той каза на чист български език: ето сега мамата. И така завършила съдбата на първата кокошка. Както виждате, всяка сутрин той отивал за прехраната на лов и можел само да убива зарад кокала суров. А сега се съсредоточете. Чакала го в пещерата първобитната жена. Седала на един стол, разбира се, пушила си електронна цигара, защото тютюнопушенето било забранено. Гледала си часовника и си казвала: ако той е мой не се прибере до 10 минути, сменям пещерата. Обаче той стоварвал и в краката умъртвената храна. И озверени и забати дърпали трупа с тръв, а по бузите космати стичала се, познайте какво, топла кръв. Удри маленко и сял в кухнята. А първобитният човек си помислил: там моята май си остана гладна. Голям пустак си, наистина май съм остана. Той пак ги каза: сега пют мамата. Това била съдбата на кокошката близначка, разбира се. А сега съсредоточете се, уважаема публика, защото но веднъж от небесата кацна кораб бял и лек и пристига